10 улици в Смолян, разкопани по водния цикъл, вече са асфалтирани, а уверението на строителя, че до 15 юни тази година трябва да се приключи и с останалите 17. По червена книга виждате, че ударно започнаха да асфалтират строителите улиците, които бяха разкопани. Направили сме си приоритет, кои са най-важните, първо, от кои улици трябва да започнат, така че и двата проекта да върват успоредно, без да си пречат. Получаваме сигнали от граждани, жалби съответно, реагираме веднага. Молбата ми в този смисъл е към гражданите, даже на града, ако е възможно да отправя такава, да нека се обръщат към нас, към надзора, който има ангажимента да следи изпълнението на работите. Реагираме веднага и да не създаваме напрежение, защото и без това наистина ще бъде натоварено. За всички ще има неудобства, но с тия срещи и тая координация се стремим тия неудобства да бъдат възможно най-малко за тях. За жълта книга на 6 юни имаме подписан протокол образец 2А, което означава, че работите започват. Очакваме от строителя да ни представи ревизирана работна програма, която, пак ви казвам, да е съобразена с това, което говорихме досега. Преди месец Людмил Лазаров от Райкомерс Конструкшън заяви на среща в областната администрация, че само ако се изсели Смолян, може да се приключи с жълтия фидик до 23 август 2023 година, когато е крайният срок за приключване на проекта. И ако изселим град Смолян, може да го свършим главно. Но ако не изселим град Смолян, хората живеят и се движат, няма как да стане. Това трябва да сме наясно всички тук и сега. При положение, че сме дали оферта за 500 дни за изпълнение, няма как да го направим за 200. Това, нали, всички трябва да знаем и да сме наясно, че е практически невъзможно. А управителят на ВИК инженер Георги Василев го контрира. Всичко е въпрос на график и на брой бригади.